Здравейте на всички! А това ще бъде кратко клипче, за да ви кажа, че във вторник на 24 от 19 часа, което е 7 часа вечерта, ще има отново лайв стрим в Hitbox, защото последния стрим наистина се получи добре, вие харесвате, на мен ми хареса също и мисля да правя по-често стримове, защото наистина е доста готино да игра с вас, да комуникираме и така нататък. И този път ще можете да гласувате какво да снимам и да игра на стрима. Отдолу ще има линк с Straupol, там ще можете да изберете, сигурно ще играем CS, GTA 5 онлайн, може да има GTA 5 мисии, Minecraft Story Mode, зависи, абе ще сложа отдолу и вие ще изберете просто какво. Но със сигурност едно от тези неща ще бъде игра компетитив с сабскрайбърите в Hitbox, тези които са се абонирали за мен в Hitbox, ще могат да играят компетитив с мен на следващия стрим, демек, който ще е утре. Надявам се да дойдат те и много съм благодарен на всички, които дойдат все пак да се забавляваме и така нататък. Очаквам ви, това е всичко от мен и чао!